Какво трябва да знаете преди да изберете пералня или сушилня? Първо трябва да сте наясно къде ще позиционирате пералнята и да вземете решение дали да бъде за вграждане или свободно стояща, с предно или горно зареждане. Второ, изберете капацитета според нуждите на вашето домакинство. Той е с водещ приоритет както за пералните, така и за сушилните и варира от 5 до 11 кг. Имайте предвид, че съвременните перални имат способността да използват точно толкова вода, колкото е необходимо за определено количество пране. Оборотите на центрофугата са от значение за това с каква влажност ще бъде прането след края на цикъла. Трето, обърнете внимание каква е консумацията на електроенергия. Енергоспестяващите перални са с енергиен клас от 2 пъти А+, до 3 пъти А+, минус 40%. Сушилните са два основни типа – вентилационни и кондензационни. При първия влагата се отвежда чрез тръба извън помещението. Вторият тип се разделя на две подгрупи – с и без термопомпа. Кондензационните сушилни вкарват горещ въздух. Парата, която се получава при кондензацията, се събира в специален резервоар или чрез помпа се отвежда в канализацията. Основното предимство на сушилнята с термопомпа е намаляването на консумацията на електроенергия. И накрая, ако нямате достатъчно място у дома и имате ограничен бюджет, можете да купите комбинирана пералня с сушилня. Съветвам ви за вашия избор да помогнат продавач-консултантите в хипермаркети Технополис.